един ден бащата на едно много богато семейство завел сина си на пътуване из страната, с цел да му покаже как живеят бедните хора, за да може да бъде благодарен за богатството си. Прекарали няколко дни и нощи във фермата на това, което би се считало за много бедно семейство. Навръщане, бащата попитал сина си: как ми на пътуването? Беше страхотно, татко. Видя ли колко бедни могат да бъдат хората? Попитал бащата. О, да, казал синът. А какво научи от пътуването? Попитал бащата. Синът отговорил: видях, че ние имаме едно куче, а те четири. Ние имаме басейн, който стига до средата на нашата градина, а те имат поточе, което няма край. Имаме вносни фенери в нашата градина, а те имат звездите през нощта. Нашия вътрешен двор стига до предния двор, а те имат целия хоризонт. Имаме малко парче земя, на което да живеем, а те полета, които надхвърлят погледа им. Имаме слуги, които ни обслужват, а те служат на другите. Купуваме си храната, а те отглеждат своята. Имаме стени около имота си, които да ни защитават, а те имат приятели, които да ги защитават. С това бащата на момчето останал безмълвен. Тогава синът му добавил: благодаря ти, татко, че ми показа колко сме бедни.